Здравейте, това е моя втори клип, миналия забравих кой е. И сега ще ви покажа кошче, което ще се свързва и с другия клип. Така, трябва ви едно е такова. Така, върху него слагате две такива, които са едно върху друго. Така. И ги закрепите, няма значение къде. Но трябва да са едно също друго, разбира се. Така, взимате едно такова, което ето тук е така, и тук има лепенка и го слагате ето така срещу него. Ей така се получава. Ето. Така се получава. Така. Взимаме две ето такива. Хоп. И ги слагаме както е това ето тук така и тук така. Опс. Оп, така. Ето така се получава за сега. Взимаме едно ето такова, на което слагаме едно ето такова купче. Така. Хоп, стойте. Така, хоп. Взимаме от другата страна по същия начин. Така. И сега тия двете ги слагаме ето така. Хоп, едното. И така, оп. Това тук направих сега една голяма грешка. Това трябва ето тук да остане едно редче място. Хоп. Оп. Айде. Ето така. И това. Ето и тук остава едно редче място. И това го слагате ето така. Сега се получава така. Взимате едно ето такова и го слагате отзад ето така. Взимате едно ето такова и едно ето такова и го слагате ето така. Него го закрепяте ето тук така и е готово кошчето. В другия клип ще ви покажа и другите неща. Чао!